Свещеници от Русенската митрополия отслужиха водосвет за успех на начинанието. Православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. В момента, в който бъде издадено разрешение, реалните строителни дейности ще започнат, без да се изчаква да бъде събрана цялата сума, заяви Биляна Калчева, която е член на управителния съвет на фондацията. От тук нататък чакаме истинската първа копка. Истинската първа копка може да се случи след един месец, може да се случи и след 6. Всичко зависи от административно-техническите процедури, които сега ще се развият, защото инвестиционният проект, това, което всички знаят, е само идеен проект за водно-рехабилитационния комплекс. Инвестиционният проект, този възоснова, на който се издава строителното разрешение, всеки момент ще бъде поддаден вече в общината, за да може да се издаде строителното разрешение, наистина да направим първата копка, от която насетне тук ще забучат големите машини. И искрено се надяваме, че няма да е в дългия 6-месечен срок, а през лятото ще се случи това нещо, с надеждата. Нашата надежда е след 2 години да се вижда този комплекс да е построен поне на груб строеж, ама ние се надяваме, че и много повече ще е направено до след 2 години. Тоест нашата цел е 2026, ако не, най-късно 2027 година, това нещо да е готово, да се въведе в експлоатация. Илиян Русев с Кури вече 10 години помага на деца и възрастни с физически и ментални затруднения, като ги учи да плуват в басейна на спортното училище. Той не може да работи с всички желаещи, поради простата причина, че тук трябва да изчаква в спортното училище в басейна часове, за да има ротация между спортни клубове, учениците на спортното училище и нашите деца. А тук ще работи само с тях, ще може да поеме всички желаещи, ще има възможност вече да се назначи персонал, който да бъде обучен от Скури и който да работи с тези деца на ежедневна база. До сега от фондацията са събрали над 400 хиляди лева от дарения и благотворителност. Освен терен за изграждане на комплекса, от общината предоставиха и камък в памет на Александър Русев, за да бъде вграден в основите на бъдещия комплекс. На всички русенци пожелавам да намерят в себе си сила да помогнат за изграждането максимално бързо на този водно-рехабилитационен център. Общината е предоставила терена и ще продължи да подпомага инициативата, но точно за това оставих Илиян да протегне към русенци ръка, за да видим и да ни научи и да ни помогне в това да направим добро. Нека да в следващите месеци повече хора да спомоществуват това свято дело и от нас днес е от общината, от служителите този камък, темел, който да се вгради също в водно-рехабилитационния център. Нека се научим да правим добро. Благодаря ти, че ти ни учиш за това. По прогнозни оценки, за изграждането на водно-рехабилитационния комплекс ще са необходими между 4 и 5 милиона лева.